Здравейте! В това видео ще ви обясня защо много хора не се разпознават в своята зодия. Предполагам, че сте чували реплики от сорта на "бившите ми са лъвове, никога повече няма да бъда с лъвове" или "О не, ти си близнаци, значи си лицемерен" или пък "Аз съм овен, сигурно за това съм избуклив". Това е най-повърхностното ниво на астрологията и то не представлява реалната астрология. Това видео не е за да ви убедя, че астрологията е истинска, нито е с цел да промени убежденията ви, а да покажа какво всъщност стои зад хороскопите и защо зодията ви е само върхът на айсберга. Ако останете до края, ще ви стане ясно защо има разминаване между това, което сте, и това, което четете и слушате за зодията си. Първо, какво е зодията? Зодията е слънчевия знак. Когато кажеш "Аз съм Телец", това означава, че Слънцето е било в Телец в деня на раждането ти. Но ти не си само Слънцето, т.е. слънчевия знак, така наречената зодия. Имаш и други планети: Луна, Меркурий, Марс, Венера, Сатурн и Юпитер. Те се наричат лични и имат голямо влияние върху личността ти, докато планети като Уран, Нептун и Плутон са колективни и засягат поколения, но това не ги прави по-малко значими в твоя хороскоп. Също така имаш точки като асцендент, десцендент, медиум цели и имум цели. И всичките са в различни знаци, домове и аспекти. Точно тук е причината за несъответствие, когато четеш и слушаш информация за своята зодия. Има два варианта да си препознаеш в това, което слушаш и четеш за зодията си. Ако имаш поне няколко планети в един и същи знак, като зодията ти, другия вариант е, ако си асцендент Лъв, например, тогава също можеш да си препознаеш в качествата на архетипа на твоята зодия, защото Слънцето е планетата, която управлява Лъв. Следователно ще има съответствие с това, което слушаш и четеш, за част от твоята личност. Но ако си асцендент Риби или Телец или друг знак, например, тогава Слънцето ще управлява друга сфера от живота ти. Какво представлява наталната карта или така наречения хороскоп? Наталната карта или така нареченият хороскоп представлява снимка на Вселената в мига, в който сте се появили, и тя включва 10 планети. Както вече ги изборих, 7 са личните планети и 3 са колективните планети. Астероиди, повечето от тях, които са обвързани с гръцката митология, например Сатина, Палада, Зевс, Афродита и така нататък. Точки като асцендент, медиум цели, имум цели и десцендент, северен и южен възел и други. Аспекти. Аспектите са енергийни връзки между планети, точки и астероиди. 12-те сфери на живота, така наречените астрологични домове. Управител на всеки дом, т.е. планетата, която управлява определена сфера от живота ти. Както вече дадох примера с Слънцето, че е управител на зодия Лъв, хороскопа представлява окръжност от 360 градуса, като позицията на всяка планета се определя до градуси и минути. Всичко това се случва в точен момент и място, затова часът и градът на раждане са толкова важни. Асцендентът е системата на домовете. Асцендентът е знакът, който е изгрявал на източния хоризонт в мига, в който сте се родили. Това е твоята външност, първо впечатление, което правиш на хората, когато те видят на живо, енергията, която излъчваш и твоето външно поведение. Той определя и как се подреждат 12-те дома в хороскопа ви. Като следва последователността на знаците: Овен, Телец, Близнаци, Рак, Лъв, Дева, Везни, Скорпион, Стрелец, Козирог, Водолей и Риби. В зависимост от знака, който е бил на източния хоризонт в момента на вашето раждане, се подреждат съответно и останалите сфери от вашия живот. Наталната карта също така има и домови разпределения. Най-използваните системи за домово разпределение в западната астрология са цели знаци и Пласидъс. При цели знаци един дом или един знак е 30 градуса, а при Пласидъс домовете са неравни. Зависи от географската ширина и часът на раждане. Всеки дом има своя куспида, която представлява началния градус на този дом. Една важна разлика между тези две системи е интерцепцията. Това се случва основно Пласидъс,
т.е. когато домовете са неравни. Пример, в Пласидас може даден знак изобщо да не управлява нито един дом или сфера. Той е заклещен между две куспиди. Това се нарича интерцептиран знак. А ако в този знак има планета, тя е интерцептирана планета. Това може да се усеща като енергия, която е трудна за изразяване. Имаме я, но ни трябва повече време и зрялост, за да я отключим. При домова система цели знаци, такива интерцепции не съществуват, затова някои астролози предпочитат тази система за психологически интерпретации. Домовете в астрологията символизират различни сфери от живота, както вече споменах. Първи се свързва с идентичността, външния вид и физическото ни тяло. Втори с пари, самооценка, материални притежания. Трети с комуникация, съседи, братя и сестри, близки пътувания. Четвърти с дом, семейство, детство. Пети забавления, творчество, деца, секс. Шести рутини, заболявания, работа. Седми партньорства, брак, открити врагове. Осми трансформация, смърт, пари на други хора, наследство. Девети с вяра, религия, чужди култури и хора и университет. Десети с кариера, статус и репутация. 11 с мечти, приятели и групи от хора. 12 дом с изолация, скрити врагове, институции като болници и затвори, психиатри и така нататък. Домове се разделят на 3 групи. Ъглови домове. Първи, четвърти, седми и десети. Там планетите действат с пълна сила и са по-изразени. Сукцедентните домове са 2, 5, 8 и 11. При тях действието и енергията на планетите е със средна сила, т.е. стабилна и поддържаща енергия. Кадентните домове са 3, 6, 9 и 12. При тях енергията на планетите е най-слаба, по-интровертна, разпръсната, трудна за контролиране. Градусите и защо са важни? Всеки знак има 30 градуса. Тези градуси не са просто число. Те носят специфично значение и добавят нюанси към тълкуването на планетата в дадена зодия. Можем да мислим за тях като подделения или нива в рамките на зодията, всяко от които активира различни аспекти на енергията на знака. Например, разликата между Венера, намираща се на 8 градуса в Лъв, и Венера, намираща се на 25 градуса в Лъв, е в нюансите на изразяване на планетата. Традиционната астрология използва основни достоинства, т.е. сила на планетите. Планетите имат 5 вида достоинства или сила на изразяване. Домицил или така наречения собствен дом, където се чувстват у дома си. Екзалтация, където блестят. Изгнание, място на дискомфорт. Падение, трудно място. И перигрин. Нито е в знак, който се чувства силна планетата, нито е в знак, който се чувства слаба. Там е средно положение и тя се чувства като странник. Положението е неутрално. Ще дам пример за основни достоинства. Певицата Бионсе има Сатурн във Везни. Сатурн във Везни е екзалтиран. Той управлява нейния 10-ти дом на кариера. Това говори за изключителна дисциплина и успех. Мисля, че всички ние забелязваме успехите в нейната кариера. Венера също и е във Везни, т.е. в собствения си дом, домицил. Тъй като Венера управлява Везни и управлява нейните финанси, т.е. втори дом и всичко материално, в допълнение към това, Венера е планета на изкуството, красотата и всичко естетично. Както вече казах, управлява нейните финанси, т.е. нейния втори дом. И приходите и нейните финанси идват от изкуство и неща, свързани с красота, като козметика и всичко естетично. Още един пример. Слънцето е в Дева и управлява пети дом. Т.е. пети дом се свързва с сцената, изява и творчество. Девата е архетип, свързан с детайла и прецизността. Предполагам, сте виждали прецизността и на сцената и в нейното творчество. Аспектите са връзките между планетите, т.е. как взаимодействат. Основните или главните аспекти са съвпад, квадрат, тригон, секстил и опозиция. Съвпадът е неутрален аспект.
Съвпадът е аспект на сливане и представлява най-силния аспект в астрологията. Квадратът и опозицията са негативни аспекти. Съвпадът е аспект на сливане и е най-силният аспект в астрологията. Той е неутрален, може да бъде и добър и лош. Ще дам пример. Да кажем, че имате Венера в Лъв на 5 градуса и имате, да кажем, вашата Луна на 6 градуса в Лъв. Тъй като двете планети са много близо, разликата е 1 градус, те ще са в съвпад. Така темите на двете планети ще се слеят значенията на темите на самите сфери, които управляват Луната и Венера във вашия хороскоп. И на база на това ще се извлече някакъв вид интерпретация, дали положителна или отрицателна. Но тъй като е съвпад, ще е нещо видно във вашия живот. Няма да е нещо, което не е забележимо. Например, тъй като става дума за Венера и Луна. Венера е планета на красотата и на всичко естетично. Луната е на емоциите и нуждите. Като ги съберем на едно място, да кажем, в израза си на любов, например, може да сте много чувствителни. Тъй като всяка планета и всяко нещо в астрологията има определена символика. Ако добавим и знака към този аспект, например, вие може вашата любов не само да е чувствена, например, както казах в Лъв, може да е с големи жестове и прекалено влагане на емоция, например. Но ако трябва да интерпретираме сферите на живота, които управлява тази Венера, например, да кажем, че управлява вашия дом, а Луната вашата кариера, когато ги обединим, вие, например, може да работите от вкъщи или пък работата да ви е свързана с семейството. И, примерно, темите на самата работа да са свързани с Луната, например, нещо емоционално, нещо скрито, може би, или пък с Венера, нещо естетично, красиво, или свързано с взаимоотношения. Има два отрицателни аспекта, които са основни. Квадрат, той е 90 градусов, представлява напрежение. И другият е опозиция, 180 градуса, т.е. противоположности. Да кажем, че вашия Марс е в 9 дом и е в опозиция с вашето Слънце, т.е. вашата зодия в 3. Това може да се интерпретира, например, като вашите действия са насочени, например, към чужди култури, към вярване университет, докато вашето его, същност и жизнена енергия е по-насочена към по-близките неща, не толкова далечните, в смисъл по-ежедневното общуване, мислене и така нататък, защото това е 3 дом, докато 9 е по-философски. Също така е свързан с чужди култури, далечни пътувания и вярвания. Докато Слънцето ви е в 3 дом. 3 дом се свързва с братя и сестри, с по-близки пътувания, с по-близка комуникация, примерно с съседи, и става някакъв конфликт. Например, вие може да си насочвате енергията към по-философски работи, но вътрешно, например, да искате да не сте толкова философски настроени, например. И то оттам идва това напрежение, тази опозиция. Положителните основни или така наречени главни аспекти са тригон и секстил. Тригонът е 120 градусов аспект, докато секстилът е 60 градусов аспект. Те са аспекти на хармонията. При тях енергията между планетите или планетата и точката или планетата и астероида са хармонични и няма проблем. Проблемът обаче е, когато тази енергия ние знаем, че тя може да се получи така, че ние да осъзнаваме, че имаме определени силни страни и да не ги използваме поради нежелание, но все пак осъзнаваме, че имаме
тези силни наши страни. Знаем, че и ги имаме, но не ги прилагаме. Да кажем, че имаш планета, която е в пети дом на творчеството и в собствения си знак. И е в позитивен аспект с друга планета. Да кажем, тази, която е в пети дом на творчеството, е Меркурий. Меркурий, например, се свързва с говорене, мислене. В пети дом, значи нещо свързано с творчеството. Трябва да обвържеш говорене и мислене с творчество. И в позитивен аспект с Луната, например. Трябва да обвържеш, например, твоите емоции с думи. И ти знаеш, че примерно можеш с думи да въздействаш, но съзнателно може да решиш да не го правиш това. И тук е проблема при тези хармонични аспекти, например. Има и минорни второстепенни аспекти. Те са квинтил, биквинтил, децил, тридецил. Те са аспекти на талант и са творчески. Има полусекстил, той е по-слаб хармоничен, полуквадрат, квадрат и половина. Те са минорни аспекти, които са на леки конфликти. Куинконгс, той носи чувство за дискомфорт. Нещо дразнещо, например. Представлява някакво дразнене между две планети, например, когато са в Куинконгс. Освен планети, домове, градуси и аспекти, има и важни точки. Например, северен възел, това е път към душевно израстване, какво трябва да научим в този живот. Южен възел, т.е. миналото, навиците, натрупания опит от предишни животи, за който вярва. Просто вмъквам това като допълнение. Хирон, нашата рана и нейното лекуване. Локус Фортуна, например, е късмет и изобилие. Това е точка на късмет и изобилието. И се изчислява, като се взимат дистанциите между асцендент, Луна и Слънце. Ще дам пример с Хирон в седми дом. Възможно е да преживеете трудности в партньорства, но и да се научите да лекувате себе си чрез вашите взаимоотношения, когато сте във връзка. Тоест, всичките ваши уж негативни преживявания може в бъдещ момент не само на вас да са ви полезни, ами на хората около вас. Като заключение на това видео ще кажа, че астрологията не е за да слагаме хората в кутии, а за да разбираме динамиката на личността им. Може да не харесваш лъвове, но да си асцендент лъв или да имаш планети в лъв и ти самият да излъчваш такава енергия. Истинската астрология е език на символи, на психология и на цикли. Не е религия, не е магия, а инструмент за себепознание. Благодаря, че слушахте. Ако ви е било интересно, може да се абонирате за канала, за което ви благодаря и ви пожелавам хубав ден.